Драги зрители, първият ми гост е Стефан Иванов, музикален изпълнител. На 17 години, Стефане, добре дошъл. Мога да говоря на ти. Добре, заварил. Как се чувстваш? Много добре. Как пътува? Нямаше много трафик, спокойно. И как започна с твоите изпълнения, защото си впечатлил много, не само зрители, много българи, които са те гледали там, където си пял по фестивали, клиповете, които пускаш в YouTube. Как започна, как се реши и какво те накара да го направиш? Всичко започна преди 2 години, когато вече с напредването на уменията ми по пеене решихме, аз и моите родители, да започна да създавам своя собствена музика и свои собствени песни. И така се роди идеята за първата песен "До края", която е написана от Стефан Петров, записана от Ангел Ангелов и видеоклипът е заснет от Тихомир Лазаров. Добре, а преди това, от 2 години си започнал да го правиш. Преди това, участваше ли в някакви музикални събития? Какъв беше като по-малък, защото все още си младеж, но като дете, например, пееше ли, срещаше ли се с някой от съседи или приятели на твоите родители, които правеха такива неща, пишеха стихове? Или? Започнал съм да пея от 4 годишен, което вече прави 13 години. Да пея, участвал съм в много национални и международни конкурси, като моето начало с музиката беше в детско естрадно студио "Ромина" с ръководител Румяна Начева. Там прекарах едни 6-7 години, след което се преместих в музикална школа "Мама Мия" с вокален педагог Емилия Пенчева. Там също бях 5 години и в момента се намирам в музикалната школа на Яница Русева и Гергана Стоянова. Добре. Казваш да правя музика, да създавам музика, да пиша стихове. Сам ли твориш това? Песента, която ще представим, е лично твоя, нали? Да, но всичко е направено с помощта на хората, които преди малко казах, на Стефан Петров, на Ангел Ангелов и на Тихомир Лазаров. Добре, предлагам директно да започнем с "До края". Това е 2022 година. Ти си ни я предоставил, нека видим заедно с нашите зрители. Дали ще ме видиш сред тълпата от стрели, или да остана сам в мрака? До кога да викам твоето име? Стоя пред тебе, запомни ме. Или ще си тръгнеш както преди? Имам сила да ти го кажа, стига да чуеш без да крещиш. Имам време да съм до тебе, стига да го искаш също и ти. Нямам вече думи да те викам, но ти дали ще го видиш и оцениш? Винаги ще бъда близо до теб, няма да се плаша, всичко е наред. През главата ми минават стари спомени, зная някой ден всичко ще се промени. Ще си близо до мен, вчера бе си, утре си ти следваш ден, но ти дали ще си тръгнеш както преди? Имам сила да ти го кажа, стига да чуеш без да крещиш. Имам време да съм до тебе, стига да го искаш също и ти. Нямам вече думи да те викам, но ти дали ще го видиш и оцениш? Няма да те моля да ме обичаш, ще си призная, че без теб не мога да дишам, с теб съм до края. И летя ти
ще летиш с мен, ми кажи. Имам сила да ти го кажа, стига да чуеш без да крещиш. Имам време да съм до тебе, стига да го искаш също и ти. Нямам вече думи да те викам, но ти дали ще го видиш и оцениш. Винаги до теб. Говорихме си, докато зрителите гледаха тая твоя песен. Нищо не каза. Откъде си, училището, в което учиш. Представи се. Аз съм от Велико Търново. Уча в средно училище Емилиан Станев. Свиря на синтезатор там, в музикалната паралелка, при учителят ми Станимир Демирев. За самите песни, и когато реших да се занимавам с това, реакцията на учителите и на учениците ми беше много добра. Те се радваха за мен, че решавам да следвам такива стъпки за музикалната си кариера да я развивам. И като цяло се радвам, че те ме подкрепят в това. Добре, а в студио ли работите там? Аз четох, когато информация черпих за това, че ми гостуваш. Има едно студио, което ти удрят рамо, там записваш, може да го споменеш. В смисъл без реклама, но да. В Търново ли е? Да, звукозаписното студио, в което ходихме, е в Леденик. Там записах и двете си песни. Но третата песен, която тя е записана в София. Трудно ли твориш? В смисъл, 3 песни от преди 2 години си започнал вече, да го кажем, тая кариера да твориш. Трудно ли ти идва музата? Кога особено? Нощно време ли сядаш? Нещо от кухнята пак? Ако го чакам да се дойде от само себе си, не се знае дали ще стане. Затова някой път, когато съм седнал и реша нещо да напиша, някой път тръгва малко по-насила. Почвам самичък да си ги мисля нещата и като започна да напиша нещо, всичко от само себе си идва и се написва лесно. Добре. Мислиш ли да издаваш? Сега чрез интернет могат да гледат това, което правиш, но след време всеки, примерно, събира свои творби и издава диск или флашка, вече е модерно. След още няколко песни, 3-4, ще стане и първият албум. Скоро някакви конкурси, в които ще участваш? За сега не, но последният конкурс, този фестивал, в който участвах, беше Ефест, в който спечелих първо място в категорията за авторска музика. А къде беше този фестивал? В Константин и Елена. Да. Какво мечтаеш? Аз ти пожелавам, за да не те задържам. Тепърва ти предстоят творчески успехи. Какво мечтаеш да постигнеш, когато бъдеш, например, как се представиш на 40 години? Надявам се да съм вече малко по-известен. Надявам се още да творя музика и като цяло ще се радвам да се занимавам и да преподавам музика като цяло на по-малките. Имаш ли си любим световен изпълнител, на когото да се опитваш да подражаваш? Те са много. За жена е Адел, за мъже са Джо Кокър, Том Джонс и Елтън Джон. Мога да благодаря на теб и твоите родители, че дойдохте до тук, за да те видят и нашите зрители. И ти желая много успехи. Ще завършим след като си тръгнеш с една песен, която също ни впечатли. Това е Hold On. Как да си го преведем на български? Остани. Остани. На тебе желая успех, а ние оставаме с твоя клип и с нашите зрители. Стефан ни беше гост, младата звезда от Велико Търново. Благодаря ти.
flows and the rhythm that goes through me. I can feel the weather in you when your eyes are closed, the beauty that shows your smile. Baby, you're the only person who makes me complete. That's why I'm saying hold on, hold on. The only one who makes me complete. Baby, stay with me and dream big. Hold on, hold on. The only one who makes me complete. Baby, stay with me and dream, dream big. I can sense your presence around. Your body is close, my fear is gone.